Поръчах си колагеника и току-що пристигна. Нямам търпение да я пробваме заедно. Стилната кутия има QR код на гърба, където може да намерите инструкции за употреба. Кутията съдържа 3 системи с 6 серума, които стигат за 3 процедури. Серумът съдържа 2 вида хиалуронова киселина и колагенови пептиди. А това е самото устройство. Виждате ли тези микроиглички? Те са с дебелина на човешки кост, не болят, дори е приятно. Дезинфекцира миглената глава, защото хигиената е супер важна. Серума се отваря лесно от обозначената стрелка. Следващата стъпка е да налеем серума в системата. След това слагам главата и я завинтвам. Обърнете системата надолу за 2-3 минути, за да се напоят игличките. Оставете главата леко хлабава, за да влиза въздух. Това е лицето ми преди да започна процедурата. Следващото важно нещо е да почистя старателно лицето и ръцете си. Нямам търпение да видя какво ще е след колагеника. Започвам от зоната под очите и бузите. Не бързам, по-важно е натискът да бъде равномерен. После преминавам към челото, брадичката и шията. Ако остане серум в системата, го нанасяме с ръце, с леко потупване, за да се абсорбира по-добре. На следващата вечер слагам втория серум, но без устройството. Просто го изсипвам на ръцете си и намазвам на лицето. Вижте само, кожата изглежда гладка, хидратирана и има лек блясък. И всичко това без да излизам от къщи.